Good job, Dominic. Yay. Go, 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 go. Come on, do it again. Put your feet on it. Go. Айде, слагай си краката на педалите и тръгвай. Окей, тогава съм ръдни беби да кара. Давай, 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 давай. Here I go. Beep, beep. Beep, beep. Good job. Давай, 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 давай. Coming. Браво, мамо, браво. Браво. Going, going, going. Браво, мамо. Uh-oh. It's okay. Браво. А, така, завърти, завърти. Завърти към мен, ела. Браво. Браво, мамо. Браво. И завъртай кормилото. Завърти се ръцете. Рая! Рая, иска ли тя на колелото? Иска ли Рая на колело? Рая ще се вози ли на колелото, мамо? Айди, Рая на колелото. Айди, Рая на колелото.